Псалом 20. Господ да те послуша в скръбен ден. Името на Бога Яков да те постави на високо, да ти прати помощ от светилището и да те подкрепи от Сион, да си спомни всичките твои приноси и да приеме всеизгарянето ти, да ти даде според желанието на сърцето ти и да изпълни всяко твое намерение. В спасението ти ще се зарадваме и в името на нашия Бог ще издигнем знамена. Господ да изпълни всичките твои прошения. Сега зная, че Господ избавя помазаника си. Ще го послуша от святото си небе, със спасителна сила на десницата си. Едни споменават колесници, а други коне, но ние ще споменем името на Господ нашия Бог. Те се спънаха и паднаха, а ние станахме и се изправихме. Господ пази. Нека ни послуша царят, когато го призовем. Амен.